задържаха полицай, превозвал мигранти, признал, че и друг път се е замесвал в мигрантски схеми. Лицето е заявило, че съжалява за това, което е извършило, но е извършило и друг път такъв превоз на мигранти в страната. Почти половината от магистралите в България са опасни. В доклад озаглавен «Магистрали на смъртта» се посочва, че рискът да загинеш на магистрала България е 3,5 пъти по-голям, отколкото в другите страни от Европейския съюз. Русия планира допълнителна мобилизация за мащабна нова офанзива в Украйна. Добър вечер на 4 януари. Вие сте с късната емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Трети инцидент с влак у нас. Само за 2 месеца. Този следобед се запали локомотивът на пътнически влак до град Пордим. В посока Плевен, за щастие, няма пострадали. В бързия влак са пътували над 100 души по линията Варна-София. Всичките бяха свалени от влака и прекачени на друг, който ги извози до София с закъснение от 35 минути. Екипи на полицията направиха оглед на подпалилия се локомотив. Все още не е ясна причината за пожара. По информация на българските държавни железници става въпрос за изгорял тягов или силов кабел на един от електродвигателите на локомотива. На място има допълнителен локомотив, който ще издърпа подпалилия се към депото в Горна Оряховица. Инцидентът е бил бързо предотвратен благодарение на реакцията на персонала на влака, който е започнал гасенето на пожара. Имаше сажди, фърчаха пушъци от локомотива. Имаше много искри. Хората се оплашиха. Кондукторката дойде и ни каза да отидем тези от първия вагон на по-задни. На по-задните вагони, понеже има риск да се запали вагоните. Извън влака ни накараха да излеземе, от което ни казаха, че е друг влак. Е извикан да дойде. Той дойде след половин час, 3-40 минути. Малко позамръзнат, не да е. Но важното е, че всичко приключи. Поне безплатен билет, ако решат да им дадат като компенсация. Арестуваха полицаи, докато превозва мигранти по магистрала Тракия. За няколко часа полицията проведе 2 акции в участък. Само от 1 километър край Пловдив задържани са 56-ма афганистанци и шофьорите на 2-та микробуса. Задържанието от специализираните полицейски сили на столичната дирекция на вътрешните работи на 23 години от Перник работи в системата на МВР от 3 години. Бил е болничен до последния ден на 2022. Трябвало е да бъде на работа на 6 януари, но тази сутрин той е карал по магистрала Тракия микробус 31 мигранти. При задържането полицаят, който е бил с униформа, не е оказал съпротива и е признал за участие и в други случаи на трафик на мигранти. Още не му е повдигнато обвинение. Часове преди това на километър разстояние по магистралата в друг микробус са открити 25 млади мъже без документи. Полиция и прокуратура изясняват дали 2-та случая са свързани. Малко след 8 часа сутринта полицейски патрул забелязва на магистрала Тракия бял съмнителен бус, който пътува към София. В района на 120 км жандармерите спират товарния автомобил. Зад волана е полицай в униформа от столичната дирекция на вътрешните работи. Попитан от неговите колеги полицаи какво превозва, той не е дал смислени обяснения, но се е легитимирал с служебна карта, вероятно разчитайки, че по този начин ще отклони проверката. В буса са установени 31 мигранти. Всичките млади мъже между 20 и 30 години, които казват, че са от Афганистан. Посочили, че са дали около 4000 лири, което се равнява на около 400 лева, да бъдат привозени в страната. Задържания полицай признал, че и друг път се е замесвал в мигрантски трафик. А парите му били нужни, за да покрива задължения по кредит. Лицето е заявило, че съжалява за това, което е извършило, но е извършило и друг път такъв превоз на мигранти в страната.
Няколко часа по-рано пак на магистрала Тракия и пак в района на Полиското село Бенковски е бил спрян за проверка още един микробус. В него са открити 25 чужденци, отново представящи се за афганистанци. Шофьорът обяснил пред разследващите, че получил 5000 лева за курса. Разказал е подробно, че преди около две седмици се е запознал с двама турски граждани, които му предложили работа да превозва през страната бежанци срещу заплащане. Мигрантите и в двата автомобила са били качени от района на едно и също село край Бургас и са пътували към Сърбия. Все още се проверява дали двата случая са свързани. Ден след като беше връчен втория мандат за съставяне на правителство, част от партиите вече гледат към третия. Мандатоносителите от Продължаваме промяната и бившите им партньори от Демократична България все още търсят подкрепа. Ще успее ли това Народно събрание да сформира кабинет? Репортажът е на Милена Кирова. В първия парламентарен ден за 2023-та Продължаваме промяната запитаха другите формации могат ли да работят заедно и да подкрепят декларацията им по приоритети. Готови са и да добавят нови предложения и чакат отговори. Дали сте съгласни тази декларация да бъде приета и на тази основа да се търси състав на Министерски съвет за редовно правителство? Ако не сте съгласни, отговорете на въпроса как си представяте реализацията на третия мандат. 2 и 2 най-често прави 4. Когато започнеш парламентарния живот с промени на изборния кодекс и след това отхвърлиш всички възможности да бъдат реализирани редовните правителства, това означава, че от самото начало сте се готвили за нови избори. От Продължаваме промяната още не са водили разговори за персоналния състав на правителството, но смятат, че то трябва да има ясен политически гръбнак от промяната, като са отворени за предложения от партиите, които биха ги подкрепили. Демократична България се надяват втория мандат да се реализира, защото третият е авариен и рисков. Този парламент трябва да излъчи правителство. Но не, то не трябва да излъчи просто какво да е правителство. Той трябва да излъчи правителство, което е способно да участва, да води страната в тази трансформация. То трябва да излъчи правителство, което може да прави реформи. То трябва да излъчи правителство, което не е просто да почива на това, че сме стигнали до третия мандат и вече няма накъде да ходим и трябва да сгубим нещо. Трябва да почива на правителство, което стъпва на ясна програма. Според ГЕРБ СДС с отхвърлянето на кабинета Габровски вече е изпусната възможността политическата криза да намери решение. Една декларация, колеги, не може да управлява. Една държава се управлява от правителство. Управлява се от министри, от структура на Министерския съвет и хора, които да могат да носят отговорност. Третия мандат е кризисен, той е нестандартен и той също трябва да бъде използван максимално добре, за да се опитаме с общи усилия да решим тази политическа криза. От ДПС призоваха за нормалност. Виждат шансове за реализация на третия мандат. Предстоящият втори мандат не дава по-големи шансове, като се има предвид еднаквия модел на първите две политически сили. Това, което трябва да ангажира отговорността на всички ни е третия мандат. Без значение какви биха били последиците за рейтинги и изборни резултати, отговорността пред обществото и бъдещето на държавата изисква да намерим решение за редовен кабинет. И БСП гледат към третия мандат. Наричат го мандат на разума. Всички гледаме вече към третия мандат. Ние бихме го нарекли мандат на разума. Стига емоции. Нека с разум, но без недопустими компромиси, без задкулисни договорки, открито да се опитаме да сложим край на политическата нестабилност. Парламентарната република е в опасност. Имаме пълзяща и овладяваща държавата еднолична власт, която се движи по ръба на Конституцията. Възраждане очакват нови избори. Продължават и своята битка за защита на българския лев, като започват подписка за референдум. Всички ние знаем, че този парламент е с много кратък политически хоризонт. Той беше мъртвороден веднага след изборите. Ние искаме България да е свободна държава. Ние искаме България да е независима държава. Ние искаме България да е силна държава. Ние искаме България да е благоденстваща държава. И искаме българският народ да е единствения, който да решава съдбините на България.
Български възход е възможно да дадат подкрепа, ако се изчистят детайлите в декларацията, които ги смущават. Решението за съставяне на правителство. Това, мисля, че е основната ни задача. Алтернативата всички я знаем. Предстоящите парламентарни избори. И не е момента тук, от сега, да търсим оправдание, как не сме успяли да се справим с тази задача. А самата декларация би трябвало да влезе за разглеждане в зала в петък. Ако не бъде подкрепена, Продължаваме промяната ще върнат мандата. Обезпокоителни данни. Почти половината магистрали у нас трябва да бъдат обезопасени. Това показва проверка на Института за пътна безопасност. В доклад озаглавен «Магистрали на смъртта» се посочва, че от 846 км магистрален път в България 350 км са особено опасни. Според експертите, рискът да загинеш на автомагистрала България 3,5 пъти по-голям, отколкото в Европейския съюз. За последните 2 години на автомагистрали в страната са загинали 150 души, а за сравнение в Австрия при близо 1800 км автобани за същия период загиналите са 88 души. Експертите са констатирали деформации по износващия слой при почти половината положен асфалт на автомагистралите в страната. Това не са магистрали. И всеки, който ги именува и слага пътния знак, че това е магистрала, носи отговорността за жертвите по тези магистрали. Установени са дълбоки коловози, вследствие на което се наблюдава, че шофьорите на камиони карат в близост до единичната прекъсната линия, за да стабилизират теглените ремаркета. Друг проблем са и напречните вълни, които водят до повишени натоварвания върху автомобилите. Пътищата са в окаяно състояние. Не се поддържа. Може, ти не може една магистрала да пуснеш, нема една година и да на вълни, на дупки, да те фърля в тавана. Пълен ужас. Защо? Къде му е хубавото? Мантинели има, но тия триъгълните светлоотразители не светат. Откритите проблеми не свършват само с настилката. Проверката е открила на 415 места увредени обезопасителни системи заради катастрофи. На 31 места знаците са поставени неправилно. И още около 80% от положената маркировка не отговаря на минималните изисквания за светлоотразителност, като на места съществува стара, която може да обърка шофьорите. Приблизително 250 км от отводнителните съоръжения се нуждаят от възстановяване, рехабилитация и почистване, тъй като са предпоставка за аквапланинг. Отказа от поддръжка, точното е отказ от поддръжка на нашите магистрали, водят до това ние да имаме самочувствието да кажем, че това са магистрали на смъртта. Докато не бъдат отстранени откритите нередности, от Института за пътна безопасност предлагат скоростта по магистралите да бъде намалена. Оттам представиха данни, получени по закона за достъп до обществена информация, според които през 2022 година извършен текущ ремонт на 230 при планирани 3000 км. Направеният основен ремонт включва едва 7 км. От Института посочват, че бюджетът на АПИ за миналата година е 2,5 милиарда лева или 3 пъти по-висок спрямо предходната година, а за извършените ремонти през 2022 година са разплатени близо 60 милиона лева. В рамките на днешния ден от Пътната агенция не бяха открити за коментар. Заради катастрофа между 3 автомобила временно е затворено платното на магистрала Тракия при 98-я километър в посока Бургас. По данни на полицията, 2 души са отведени в болница, но няма тежко пострадали. Затвореният за движение участък е от пътен възел Гелеменово до пътен възел Цалапица. Обходният маршрут е през главния път Пазарджик-Пловдив, като при разклона за село Цалапица движението отново се включва към Тракия. И още новини с днешна дата. Прокуратурата поиска постоянен арест за 3-мата непълнолетни обвинени за убийството на 59-годишния мъж в село Гъмзово. Предстои съдът да вземе решение. 10-годишното момче, което е присъствало на убийството, е под полицейска закрила. Заради възрастта си не може да подлежи на наказателна отговорност и ще бъде привлечен като свидетел. Младежите цял ден са празнували преди да нападнат 59-годишния мъж заради шише ракия. Като данни първоначални за причина за извършване на престъплението е злоупотреба и употреба с алкохол. Конкретния повод за посегателството срещу личността на пострадалия е
възникнал скандал относно продаден от пострадалия алкохол. Пострадалия е продал алкохол на трите непълнолетни лица, който алкохол не им е харесал като качество. Престъплението е извършено под въздействието на алкохол. От ранни зори са почнали, празнувайки рождения ден на единия. Най-вероятно той рожден ден е бил продължение на новогодишната нощ. Задържаните признават вината си, но отричат умисъл. Съдебно-медицинската експертиза ще докаже как е настъпила смъртта. Техните обяснения на тримата извършители, че са използвали дървени предмети. Но данните, поне първоначалните, са, че уврежданите са причинени с удари с ръце и с крака. Главно в областта на главата. Задържаните вече са познати на полицията. Известни са с извършени домови кражби от тях в същото населено място, в което живеят. Срещу тримата задържани са повдигнати обвинения за убийство, извършено с особена жестокост. Към новините от света, Русия планира допълнителна мобилизация за мащабна нова офанзива в Украина, заяви украинският лидер Володимир Зеленски. Москва призна, че е загубила 89 военни при украинския удар в Макеевка в новогодишната нощ. По-рано се говореше за 63 жертви. Киев съобщи, че през последните 24 часа е имало десетки нови руски удари срещу цели в градовете Краматорск, Запорожие и Херсон. Тежките боеве за сринатия до основи украински град Бахмут вероятно ще продължат в близко бъдеще, отбелязва Вашингтон. Франция ще изпрати на Украина леки бронирани коли. Руският лидер Владимир Путин изпрати на продължително плаване в Атлантическия океан фрегата въоръжена с хиперзвукови ракети «Цирком». А Полша подписа днес договор за покупка на 116 танка Abrams от Съединените щати. Сделката беше одобрена от Държавния департамент в Вашингтон през декември. Укрепваме железния юмрук на полската армия за ефективно възпиране на агресора, обяви министърът на отбраната Мариуш Блашчак на церемония във Варшава. Миналата година Полша закупи 250 американски танка Abrams, последно поколение, които трябва да бъдат доставени през следващата година. Допълнителните 116 бойни машини са от по-старата версия А1 и ще пристигнат в източна Полша в рамките на настоящата година. А днешният договор е на стойност 1 400 000 000 долара, от които 200 милиона дава американската страна като помощ за Полша. Фалстарт без прецедент от 100 години насам при избора на председател на Камерата на представителите на Американския конгрес. Втори ден републиканецът Кевин Маккарти е изправен пред бунт сред редиците на собствената му партия. Той загуби последователно 6 вота, след като около 20 републиканци отказаха да го подкрепят начело на новосформираното крехко мнозинство след изборите през ноември. Човекът на поста е втория упълномощен да влезе при нужда в овалния кабинет на Белия дом след вице-президента. За крайно от дясното крило на партията Маккарти е идеологически ненадежден. Не помогнаха и призивите на бившия президент Доналд Тръмп за единство. Гласуването ще продължи, докато някой от кандидатите не получи необходимото мнозинство от 218 гласа в 435 местния законодателен орган. За последен път председател не е избиран при първия вот от 1923 година. Без ясен лидер Камерата на представителите не може да започне работа. Новите конгресмени не могат да положат клетва. Не е възможно и определянето на процедурни правила. Връщаме се у нас. София отбелязва 145 години от освобождението си от османско владичество. В митрополитския храм Света Неделя беше отслужен благодарствен молебен. Гвардейци застанаха в почетен караул пред паметника на българския опълченец, където бяха поднесени венци и цветя. Камбаните на столичните храмове огласиха София. Църковното богослужение в Света Неделя беше отслужено пред икона с образа на Света Богородица. Именно пред нея е бил и първият тържествен молебен за освобождението на София. На днешния ден, преди 145 години, София бива свободна. Това е голяма стъпка към многовековните усилия на поколения българи за независима българска държава. Белогръчишкият епископ Поликарп пожела свободата, изгряла в този град преди 145 години, да изгрее и в сърцата, и в душите ни. Това е един прекрасен за нас ден. Спомен за героизма
както на руските, финландски, румънски войни, така и на нашите славни опълченци. Днес нямаше да имаме тази чудесна столица, ако нямаше българското опълчение, ако нямаше освободителната война, ако нямаше порива на онези смели българи, които бяха свободни преди свободата в душите и сърцата си. Винаги трябва да го предаваме нататък в поколенията. Изложба пред Народния театър разказва истории от Стара София. Може да се разходите в миналото през следващите две седмици. Така видяхме денят в събития. По-топло от обичайното и в близките дни. Подробностите след секунди от Христина Балинска в прогнозата за времето. Разделяме се пожелания за спокойна нощ.